Часът е 7:10. Новата ми камера с нови обектив се развали. Имаме 1 час, буквално. Пускам видеото да се експортва току-що. Просто да видите процеса. Тия хора си вложиха живота, вложиха си времето, вложиха си... Някои от тях даже на работа не ходеха, за да могат да идват да помагат по цял ден. И съжалявам, че ме гледате отзаде, ама... Не се отказвам. Ако искате да видите какво се случи и какво стана и какво сме завършили, Сабатона започва след... Вие като го гледате сега. Забравих си стола. Почва ми се вече, не мога повече. Освен това, че направихме къщата годна за Сабатон, си направихме много яки спомени между другото. Това клипче го еднитнах за 30 минути, сега преди да пусна стрима и ще е много як спомен според мен. Знаете ли какво се случва в момента покрай мен? Продължават да чистят, защото не можахме да изкараме всички инструменти от къщата. Какво става, гайс? Какво става, бе, пичове? Добър вечер, бе, гайс! Добър вечер на всички, бе! Много важно нещо. Трябва да благодарим, братле, на Млад и Богат, Токета, Wolfgang, One Tap Flexi, Дидо Ди, братле, Бобката, Пудра Захар, Пепе Черния, разбира се, Кърст Пепе, Дапков, Грина, братле, с огромните, Злато, Вате, Фред Фокс, Вайпър, Жика, Нопинг, Екстерин, Закси, Весо Екс, братле, Спамер Хейтър, Станчо, Чоли, какво става, братле, Крайм, Крейзи Пешо, Стукс, Нико Беге, Клаус Олджи, Светло, Екс, братле, имаме Алекс, Дизарма, Андро, Богдан, Борислав 6 и Свин, това е от ония ден. Фул гангстери, добър вечер, бе. Какво става, бе? Чакайте. Тука, бате. Брат, чакайте малко сега. Тръгна си да позиционирах тази камера на тука. Всички са потни, братле, защото тичаха до сега с чували. Това са хората, част от хората, които ми помагаха да направим цялата къща. Видяхте видеото, видяхте какви неща, братле, ставаха и какво се случва и какви работи има и какви работи ще стават и какви работи ще се удара някъде, брат. Бате, ако искате да видите какво и как ще се е случило и как се получили нещата, като изключиме, че чакаме горе, братле, едната баня. Какво направихме? Асфалтирахме. Асфалтирахме едната баня и чакаме да изсъхне, така че още една баня сме минус. Обаче всичко друго ще видите как е станало. Ако гледате Сабатона, разбира се, брат, подготвяйте си компютрите и сметките за тока, братле, и пари за сметки за тока, защото не трябва да ги спирате никога да работят. Сега някой ще ми каже, брат, не те чуваме, защото има алърти. За какво говоря тогава да ви майка? Сега ще чакам да спреш. Гайс, слушайте малко. Днес ще има да ви покажаме къщата, ще има да ви покажаме камерите, ще има да ви покажаме сетъпа, ще има какво да ви покажаме, да знаете. Сега ще идва Декапи, Депапи, Чулио, братле, с бързото BMW, 120 коня, братле, карбуратор. Владито гърми, братле. Чакайте, бе, той влака е левел 10, бе, ало! Чакайте малко, бе. На предния Сабатон, така напускането на Сабатона, минаха рекорда на влака, братле. Бах, ти деца са направили левел 10, брат, аз току-що го видях изобщо на другия монитор. Маринка, благодаря много за ресъва 6 месеца, Владко с гифтия съб, Станислав. Гайс, добър вечер на всички, много се радваме да ви видя, Лорд Луис. Много се радваме да ви видиме и също така не се радваме изобщо да ви видиме, братле. Защото... не знам що. Не, бе, бам се. Всички ли сте тука? Какво става? Между другото, съгласни ли сте, че Берзерски е най-голям... чакайте малко. Най-голямото дърво, братле, което съм виждал някога в живота си. Не бе, не кай долу вечер на чата, бе. Добро. Така, вижте сега, това е левел 11 влак, братле. Явно трябва да се дъхаме да го минаваме ли? Де я знам, братле. Смисъл, Денис е в... Ще минаваме ли рекорда, братле, или ще се ебеме в... Чат, долу вечер на всички, ако някой става да на стрима, знаете, здрасти в чата, братле, да ви видиме. Пудрата с огромните 10, Денис, братле, с 34 месеца, Ватев с огромните 4. Благодаря изключително много на всички, които сте тук, благодаря на тия, които събвате, ресъбвате, гифтите сълове, благодаря на тия, които направихте, не знам кой лево е влак, защото ми пише, че сме близо до рекорд. 19%, благодарим на тия пичове, всичките, които бачкат, братле, дори в момента. Брат! Insane. Искам да кажа, не знам Марбето дали е тук и дали гледа, той видя в началото, че имах фал старт малко и трябваше да ми асистира преди да пусна стрима. Марбето и неговия екип и Стела също. Шили, Стела ли се казваше? Да. Шили. Много помогнаха, братле, много са фул. Какво имаме в чата? Имаме, братле, Перкингс с новия им официален профил, братле, току-що събна мега генгстър, удивително Перкингс, не забравяйте, имаме да се чуваме и с тях, имаме да се чуваме и с Ровани, разбира се, имаме да се чуваме и с още някои други изненади, които ще имате по време на Сабатона. Добре де, на старта на стрима този таймер
Брат, аз наистина мисля, че заслужавате нещо такова, защото имаме да гониме дни за стримане. Фул гангстери. Големите игри, братле. Искам да ви кажа, че за последните 20 дена най-много изказваното нещо от нашата уста е винаги минава някаква тук по улицата селска, ама ей, тук има страшни между. Брат, мина. Бате, Денис оцели някое парче на стената. Бобката идва, братле. Ето, какво ще ви разкажа аз за бобката между другото. Бобката идва. Дани, готов то кенеф, ще му е майката, ето не мога да ме го развъртиме. Смисъл големите работи, ей! Брат, няма да е сълтон между другото, ако трябва някакво да уважа. Абе, пичовете, толкова добре си фалили букуха, че ми нема обувките от пред ръката. Какво смеете, бе? Къде са ми обувките, бе? Не знам, бе, брат. Някъде. Ей, чакай, мъдна. Бутиката. Тя спеше като покър малко. Да. Аз имам ще лепил протез. Не, чата, не кажете, че не работим, а това не е проблем. Абе, ние сме на почти на... Чакайте, ние сме почти на рекорда, бе, ало! Бате, буста е много тегъв, да знаете. Буста е много тегъв, братле, и е за да минем рекорда на влак за България, разбира се. Не на нашия канал, за България. 8:43, братле, до 9 часа ще бъдем набуствани на копелета, братле. Работи ли? Прекалих, чакайте! Чакайте! Нещо не сметах както трябва. Чакайте малко! Между другото, да. Някой взе ли го иска? Не. Еми, това е положението. Guys! Фу! W-та, братле! 1 минута 70... Айде, Сълтона свърши. Удивителен момент искам да видя от модераторите, братле. Всички, които участват в момента, ще им бъдат апгрейднати баджовете на по-тарикатски от всички останали. Не, няма да влизаш. Удивителен момент, бързо! Бързо, защото ден излиза! Не знах! Чат, между другото, чакаме още гости, да знаете. Абе, гайс, моля ви кажа долу вечер, между другото вече. Бате, направо нямам думи, брат, то таймер... Брат, колко ли ще бъде таймера след малко? Чат, иди. Чат, първо имам да ви покажам, братле, къщи, имам да ви покажам работи, имам да ви покажам неща, имам да ви покажам други работи. Чат, изпикали се сега? Бате, тея точно за 3 минути еба майката на всичко, братле. Повърна върху мукета, сега се изпика. Предния Сълтон направихме старт на 400 човека, днес сме малко около 1000 и, така че... Това верно са 1000 и, бе, брат. Чакай, аз съм... Оля, брат, реалайзва такъв 20 минути по-късно. Големите работи, брат! Абе, брат, 20 дена, брат. помниш ли Берзерска дойде да носи с нас легла? Не, друго. Помниш като изхвърляхме? Помниш като носихме? Не. Side Out BG, братле, Inside мен, благодаря много. Вие сте последните, братле, които правите този таймер да движи, ама този таймер нещо му стана лошо, братле. Чат, сега вече сте малко по-спокойни. Добър вечер на всички. Добре сте ми дошли на стрима, добре сте дошли на Сълтона. Първа сега ще има да гледате как и какво сме направили, как се случват нещата. Най-накрая стигахме до частта, до която ще ви обясня, ще ви покажа всички камери, всички спотове и всички места. Надявам се. Оператор, яфа ни е тази камера отзад за това и оперирай, сеща се. Обърни към тях. Може да знаеш от другата страна. Ти си най-такива ви оператор. Чакай, бе. Чат, това е моят брат Хаши. Който не знае. Стройко! Детската градина. Ево, момчета, продължайте. Няма ни представиш тия другите момчета. Те хората ги познават, бе. Добре, аз ще ви ги представя, бе. Бобка! Сподели. Денис! Кинки Уинки! Нана! И Пол. Брат, това е безръкия. Това е берзерски. Кой трябваше да е оператор, обаче не сме го направили стаята, така че няма да е от днес. Така че ще гледате малко ремонт на къщата на живо тия дни, което мога да ви е интересно, мога да не вие, обаче нямаме избор, бе. Хазар, какво става? Фул гангстери, бе. Повече хора има в наземката стрима, отколкото ученици на 15 септември. Големите работи, братле. Чат, в момента пътуват едни хора на тука също. Знаете ли кое е най-тъжното нещо, братле? Обадиха се от университета на Ива и я принудиха днес сутринта,
Да, не сутринта да отиде на лекция, иначе няма да й заверят там книжка ли, какво е. И трябваше да отиде. Или ми изневерява едно дете. Ама едва ли е толкова смело. Ела тук малко. Чата, това е Бобката. Бобка, чай малко само мют на алертите, ако някой изскочи. Бобка, имам въпрос, брате. От колко време ми гледаш стрима? 2 години. Редовно почти всеки ден. Брат, това ми е малкото братче. Вие лудили сте. Бате, този пич, ако е слушал толкова редовно стрима, той знае повече за мен от Ива. Искам само, не, между другото ще забавам се. Бате, пича, както и Илянката, ама него го няма, той отиде нещо пренася, не знам. Товарят някакви неща в на ден и с аудиото, че го ползваме за... Стига, брат, пак ли бе да мърда? Брат, двамата пичове от Церово. Когато осъзнах, че няма да се справя тук и бях споделил на стрим с влака, бате без тех нямаше се оправим, по принцип. Така че брутални. Другите участващи, освен Бобката и Илян, това другото момче, Саши, който през 2 дни е брат, много ми спи, днеска няма да идвам. Денис, който не е гоил в колата, брат, утре ще мина. Берзерски, от миналия месец, да, братка, долу в София, ще долу ви помогна. Днеска дойде за първ път, само да ви кажа. Гуфи, слушай, аз съм нощна смяна, няма как. Простият. Бам се. Всички ми помогнаха много, без безърки. Не, той дойде много късно, той все пак е в Сливен чак. В Сливен беше, не? Да. Така че той дойде ония ден, дойде първия ден и сега пак, в смисъл, да, няма как. Искате да ви запозная с камерите вече? Чак. Айде, след малко ще ви ги покажа. Искам да ви кажа нещо много важно за събатоните. Слушайте ме са внимателно на въртле. Искам плюс едното в чата, ако сте съгласни, разбира се. Обясних ви го и на предния събатон. Тогава не осъзнах, така и се пуснах въртле просто по течението и го направихме. Този път имаме много по-голяма организация и много повече неща и съм много по-подготвен спрямо предния все пак, защото вече сме го изживяли. Не, вие не ме изслушвайте, ама пишете плюс едно, добре. Окей, да, добре. Ако сте съгласни с мен, напишете плюс едно. Почва да пишете плюс едно, аз не съм казал. Плюс едно, аре. Така, събатона не е само единствено събове и така нататък и така нататък. Събатона е хората, които пишат, хората, които не затварят стрима, хората, които лайкват, споделят, гледат YouTube клиповете. Всеки един ден и всеки един евент от събатона ще бъде едитван и качван в YouTube в рамките на ден-два. Защото саунда се е захванал много тежко с това нещо. Всички тия неща, които правите, са важни. Това, че пишете в чата е много важно, това, че гледате е много важно, това, че оставате стрима пуснат е много важно. Какъв е планът за тази вечер? Планът за тази вечер е да се наспа най-накрая, като за начало. Да оправим тук някой. Да, за всички се остава. Дай Боже да се наспим. Наистина всички. Искам само да ви кажа, че Бобката вчера е седяла до 5 сутринта с мене. Сутринта е ходил на 15 септември на откриването на училището и си фана влака и се върна. Чата, това е външна камера и е защитена от дъжд в момента, затова ще чува заглъхнало, няма как. Чувате ли се? Ги говорете! Ела пред камерата! Застани пред камерата! Пред камерата застани! Близо! Близо! Гасти, чуваме ли се? Да! Ало. Да. Абе, чат, сложих ли 4 прожектора по 100 вата? 8000 лумена, само да питам. Да, много тежко W за мърбето, между другото. Между другото, тази камера, която гледате в момента, е подвижна за целия двор и гараж. Телевизор, работи. Чакайте само да ви обясна. Още не сме ги направили. Взели сме 4 телевизора, всяка една стая и камера, където има по един телевизор за чата. Да мога да гледаме чата навсякъде и който ни е на гости да вижда чата постоянно. Обаче тук нещо не чуваме. Да знаете, нали? Или? Рода включен ли е там? Не я пипай, бе! Отгоре има ли микрофон? Мърбето ще идва на technical difficulties, значи не съм го познал правилно. Единствената камера, на която аз връзвах микрофон. Те са станали много топ обаче, брат. Да, всяка страна е различна манга, между другото. Разбира се, че има Dragon Ball, аз не съм бълък. Ма той не се вижда. Верно не се вижда обаче. Втори етаж. Добре ли стана? Плаща карта да чат. Добре. Денис я е лепил лично. Така, чат, да ви обясна. Денис, я влезнете горе наляво. Да, чат, да ви обясна. Това в ляво е баня и още 2 спални, което една от тях е апаратна и там е сляпа точка. Нарочно. Направо да ги заключвам всичките с мене, да им правя Big Brother, а? Това са всичките статични камери, всичко друго ще е в движение, чат.
двата етажа, двата коридора. Това е спалнята за гостите, което виждате. Отляво е моята спалня и на Ива. И още по-наляво е още една спалня, в която са набутани всички камери, работи, неща и така нататък и така нататък. Нарочно там сме оставили сляпа точка, за да може жена ми въртле да не я гледате как ходи до кенефа, примерно през 5 минути, да я знам и аз. Така, това са статичните камери. Тук едната я виждате, реално това е мейн кема, която е за тия двамата, като сгорят маса. Има си човек, значи брат, аглите на камерите и всичко може да се сменя от телефон, от Stream Deck и от Берзерски, който затова е дошъл от Сливен да живее в апаратната. Направено е професионално от Марбето, братле. Абсолютно професионално. Камерата не е фаната за това, брат. Кога ти са монитора, брат? Аре да видим. Чак, не, обаче гифтваш 5 съба, ако се паска. Не, беден съм пъти глава. Абе, Берзерски, безръкия докато идва към къщата, снимат го в града с лупото, нема кам с колко, 1200 лева глава. Тежко, брат. Без пари. Някакви хора са почнали да ме тагват по сторите. Ей, пускайте сторите бонус точки, братле. Препращам ви на пресни 0,4. Не, 18. Това е 18. 0,4 има, нали? Да. 0,5 са правят. Не, аз няма какво да кажа повече. Аз няма какво повече да кажа. Може става тази маса да е майка. Пази се. Абе, къде е това разширение? Ясно, бате! И аз само да прида ново обаче. Не, служи го, прибери го вътре, дето му е местото и тогава да реши. Виж, го служи на криво. Най-несатисфайнг. То е така. Как така? Така е. Не, така, не е така, бе. Днес в магазина не беше така. Трябва да има механизъм да се обръща, брат, не? Ето виж, че има дупки, дето да я изправя да го. Не, това е да просто... Не, тези дупки са това, да. Не мърда масата, това парче да не мърда масата, така. Както и да е, обаче ние нямаме тези материали. Не са не ги служили. Скам, брат. Чай, какво? Пребахани с такива меки ли, бе? Да, тия бавно са. Не, то е такова, да. Еми да, ето. 100 лева маса, 500 лева диван. И става на легло. Това ти е масата. Големите работи. Тия маси върте ги конструират така от аз като бях на 10. Имаше един, където просто са автоматично се пъзга. Да, това са различен механизъм, дето е да. Брат, представяш си, некоя вечер седиме си голе, братле, и ето като стълбите се показва някаква глава. Така и гледа дали има някой вътре. Газа ми ли е това, бе? Абе, гайс, между другото, вече имаме 2 дни. Или? Аз бъркам. Върни малко! Надолу! Цак, нещо се показва черно. Големите аудита. Вак групата. Верно сме вак групата, ба! Верно. Сега ще дойде само едно кирливо БМВ. Абе, чат, разправил ли съм ви за декапи, братле, как постригва трева? Той оре. Ония брат, ония е вградил косачката в земята, натиска и да, и виж са, няма трева. Той само на пръста, бе. Ето го цак! Завърти камерата, бе! Оператор! Той стръгнава. Ей, това е твой стол, бе. Оле, забрихме му стола отвънка, бе! Те отвънка спрях курсата на него. Я го... Ще продължа да го дърпа по си. Докарай този стол тука, бе! Какво? Някакви неща се случват. Какво се случва? Най-прекъсвачо е! Бате, да не излизам. Лупката ще има. Абе, чат, ние сме като в реалити ван. Седим и се смеме на хората само. Хората да не са на... Грешка в апаратната. Чакайте, грешка в апаратната. Давай, че дръпнеш. Не може да излезе. Стой там, стой. Нека, Ей, оператора, Деви! Чак. Цак, косъм. Ей, избега! Добър вечер. Добър вечер.
Стопен гятма. Идвам, чакай, че гледаме в кухнята. О, отива врат бел. Ядене! И те да смена, чакай. Не, ами влез с него, де. Къде да влезна? Не съм сам. Анбоксинг. Анбоксинг. Декапи, де папи. Гледай. Трябва да поставиш неща да надигнеш, отстрани си такова и има дъжка за това. Втората част. Големите работи. Големите игри, братле. Декапи, благодаря, бе. Чакай да те цунем. Не, няма да те целувам, ама. Ела, бако. Аз на другите им казах мерси на тебе и тебе те нямаш като пуснахме стрима. Чат, То се обръсна де папито, всички останали, да, той се... Слушай, знаеш, що се обръсна? Да ходи да пита някаква, да колко години е. Къде? Да, от магазина, да. Ама не ходихте на башня башкане. Днес човек така се бърна. Вика да Абе, ще 20 и нещо. Защо ще да блъснете на берзерски стола? Я ми покажи как се отваря, това аз съм веден, никога не съм. О, ма виж сега, чакай. Сега сме не бе, брат. Ама смени камерата. Няма. Аре, Берцевски. То опера... О, какъв оператор си, бе? Фейк оператор. Ама зъмни го са, зъмни как реже. Ей, чакай. Чакай, тука, чакай, там. Не бе, давай бе, аз Си давай, да. Ама това си го отвори тя, само ще... Да, искам аз да го отворя. Тук трябва да бъртнеш, да фаниш А, това е? Аз мисля, че е просто... Хели, бе, дева! Надявам се да ви хареса. Големите работи, бе. Това е подарък от Депапи за мен и тебе. Благодарим. Това е преди рождения ми ден. Предварителен подарък. Отива ли на масата? Все едно сме се наговорили. Сега, брат, да. Чат. Я? С такива приятели цял живот ще живея. Всеки път ходим до магазина, аз не си нося кеш, само той носи. Не. Бабко, благодаря, това е много яко лут. Я чакай. Я? Бе, неко може да стане на камерата, моля. Писнаме. Не мога да местя камерата и да правя такива неща. Ооо, то това е брутално, бе. Ай, това е най-куци оператор. Ще я дигнеш нагоре. Разумни, бе, разумни, бе. Големите игри, бе. Те са пластмасови, нарочно измислени тук да не се трошат. Трябва да ги извадиш една по една първо чашите и след това се вади. Още ги по-голяма маста. Да, това трябва да го пишеме като колко време на събота нададна. Трябва да се вече Това е бутилка, да? бутилката. Два броя май пишеш. Да, 2 последници 50. Чакай. Чат. Големите подаръци. Не бе, не фокусирай Той никога. ще пие по една част. Фокусирай вата. Той е лекичко, той е шампанър. Да не си махнал аутофокуса. Дръпни фокуса. Чакай. Сменям камерите. Не, по-долу етап. Чат, това е много брутално обаче. Мога ли да пуснете я? Да, разбира се. Къде? В двора ли? Тук може, да. Това е много брутално. Папи, благодаря много, брат. Много яко е. Бах ти бруталната кутия обаче. Чат, W-та е. W-та задължително, брате. Прави едно обещание. Това нещо се отваря и в тия чаши ще се пие на закриването и края на събота. И затварям ковчега и го оставям там. Чат, до чопапи, до мами. Абе, а тия двамата знаеш какво? Аз ви гледам какво правите в кухнята и извънш само някой надикнае така си ядене нещо. Хитри. Ама те са такова, те си гладни. Всички сме гладни всъщност, така че хапвайте. Владете. Минус е, че нямаше нищо отворено за сготвена храна. Имаше едно място и взехме малко. Нищо не? Буквално имаше едно кебабче и го взе. И къде? Давай да го делим с вилицата, на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Минахме рекорда на влака въртле за България, който пак беше наш. 15 лева, вече е 16 лева на 15%. 65, извинявам се, 65, извинявам се. Не бих си го помислил от гледна точка от уважение към другите, но за времето и хората и екипа, който имам, сме първите и единствени в България, които правят такова нещо. Така че, съжалявам, това наистина го има само по чужбина, братле, стримърските къщи, големите екипи от хора
толкова много работа, толкова много камери, толкова много неща, смисъл. Аз се гордея с това, което сме направили, а дали сме най-големите, братле, не се знае. 40 госта има вече, някои от тях са рапъри, някои от тях са ютубъри, някои от тях са стримери. А някои от тях изведнъж не ми отговарят, братле. 57 часа. Брат, първия стрим беше 31 дни и аз го бях капнал твърдо, без да мога да стане повече. Този път няма кап, братле, и гоним да биеме 31 дена. На коя дата е концерта? На 23 септември аз съм водещ, по-скоро хост на партито на Trap Carnival на Murder Boys. Там ще сме наживо с камери, ще сме бекстейдж. Това е едно от нещата, които ще вгледате на този събатон. Има и други. Да. Ева, добър оператор си, брат, да не ги знаеш тия работи. То микрофон в кухнята не работи, Марбето ще ми помогне утре да го оправим. 3 етажа само 2 сме направили. Ремонта в апартамента сега ще отидат хора, които ще го довършат, докато ме няма там. И след това решихме, че ще пускам апартамента под наем и май много ми хареса на къща, брат. Бате, помните ли колко път съм говорил на стрим, че се кълна, братле, че никога не бих живял в къща и че аз съм си апартамента джия цел живот. Докато правиме къщата, братле, всеки ден ми харесваше повече и повече, брат. Вчера спах за първ път тук. На отворен прозорец. Да, спах вчера тук. Брат, спал съм 4 часа. Последните дни спа само по 4 часа. Нямам време, за да можехме да стигнем и пак не бяхме напълно готови. Ето масата я правихме на стрим. Те я правиха. Искам да ви кажа, че за 4 часа се наспах 5 пъти повече, брат. Не знам аз дали се филмирам, обаче, брат, не той в апартамента, като се затворя в тази кутия, пак никой не ти пречи, ама не знам, не мога да обясня, братле. От въздуха ли е, от това, че горе имам огромен прозорец и гледам някакви болове, братле, брутално, много тихо, штурци, мурци, такива някакви работи. Това са територия чуш ръжачки. Да. Това става, бе. Кой е та? От мама. Защо чорапи набира? Днес ги избрах. Нормално ти да ги избереш. Сега ще кажа и другите. А защо не ги даваш сега? Какво ги прави тези чорапи? Ще ги държиш. Какво е мед? Казах, какво е това мед и мед чугифта бецела. Даниеле, това е лаптопа ми. Пантера в твоята Да. панамерата. Ще те убия. Защо така ще го надариш целия? И да те целува. Благодаря много за огромните 5. Какво е това? Ще видиш. Така ще ви казвам, чат, всички се убихме, между другото, всички много се убихме и първото и най-важното е, братле, на вас да ви е интересно и да ви харесва, братле. Ако на вас ви харесва и спамите W-та и плюс едното в чата постоянно, братле, значи всичко си е заслужавало. Пък нещо, което разбрах за парите е, че да направиш основен на апартамент, братле, и да направиш основен на къща, бате, бях тръгнал с много различни очаквания, между другото. С много различни очаквания бях тръгнал. Разликата се оказа огромна. Защо ми подаряваш чорапи в момента, брат? Кажи ми. Защото носиш вече. Не, защо ги свалиш? Вземи си чорапите, братле, и заминай от тук. Що ме гониш? Ти каравясали очите като някакъв вампир си. За последната една седмица съм спал 13 часа сигурно, бе. Взех си изпита. Брат, къщата е подготвена, братле, за абсолютно телевизионно студио. В смисъл, напълно професионално подготвена, братле, от сега следващия банер, който ще видите е тук. Демек Марбето, братле, и Булстрим. Така че, повярвайте ми, тук имам много повече апаратура, отколкото си мислите в момента. Всичките камери са телевизионни, плюс GoPro-тата, плюс DSLR, не DSLR-ите ми, mirrorless камерите. Положението е много скандално. Не знам колко струва къщата, ама техниката в нея. Какво бе? Виж какво са ми оставили пак? Какво? Големите аларми. Айде да махнеш, ама да не късаш покривката. Как? Е. Стиля няма да знае, брат. Трябва ми малко въженце само, конопа е много дълъг. Конец имаме ли? Значи един сандвич. Има ли студена Какво вече? направим? С две салати, няма го вътрешното, къде им радиш на краището. Има две салати и такова. Искаш такова? Бат, каква е тази салата? Руска и тая Снежанка. другата снежанка. Не обичаш те ли? Защо не е само снежанка? Фърляй към това, фърляй към прозореца. Той ми даде неговия Бат, сандвич. няма! Мисля, че те гавра, брат. Аре, и от мене. Бонус. Точно ли се? Виж го, бе, с пастъци, брат. О, не мога. Еси бе така бира, брат. Тук направо те служици, брат, не направо една... Не работници. Един ми донесе сандвич с някаква много гадна салата. Другия ми донесе... Запаля цигара, искаш? Другия ми донесе сандвич с бирени фастъци.
Ива не смеем да погледна изобщо, защото с нея ще се скараме. Що? Аз си го не искам. Четвъртия дойде да ми сипе бира. И аз сега поне си държа цигарата и не мога да мръдна. Ива, ела ми помогнеш, моля се. Ива, бразилски отиве. Не, така, с такава жена врагове не ви трябва. Това е на Ива сандвича. Това не е студентски сандвич, това е... Има имам въпрос. От всичките неща, които виждам там по масата, ти ми сложи 2 филета в 2 фили хлеб. Така? От всичките неща има салати. Има първи, ребърца. Кебабчето, кебабчето пазим за теб, защото знам, че имаш афинитет към такива, към работи такива форми. Значи искаш сандвич. Ти сериозно си? Ми дай си мога, ще ми дам. Стана скандал. Големите работи. Брат, хапни да не обладнеш. Аре, мисля. Това ще е то. Ело си вземи тази гняса, не той я изяде. Ти ела си вземи тази гняса. Дай ми на мен. Да, Игнас, нямаш кой е направил да ги дам. Аз уска да нямам наистина, изяш си. Това е ужасно. Да, той хашто явно ме обича повече от жена ми, бърда. Аз си казвам, напък ми сандвичи да ям, тя просто ми пита, сандвич искаш ли? След ми даде хляб. Леко с БМВ-то, ей! Дизела. Да, бе, тя е стейдж 15 000 и това лупо да го. Не, и карма ни всичко ти видя, нали? Без ръки 1000 лева забоях, 1000 лева забоях. Да. Тия камъни къде ги фърли всичките? Позадната броня, централна. Ще подаява лупото, бе, все ще му вземе 1000 лева. Той е фърлил под него. Абе, баш там къде не трябваше от те. Боби, стига да лагал, тук искаш да биеме без ръка, кажи после да го биеме, дай 5 лева без ръка. Намерихме и по-точно открадахме всички стаи сме Какво си направил? Таска отгоре. Къде? Тук таскал не събори за филма. Така, 112? Силни спа. Какво си казал каза? Ей, тия. Яйца, Значи ме последят, нали? Да. Преди път, като ми звънах, като се ударихме, бе, и те ми казаха, аз виждам, че сте в Слогия. Викам, не мислих, че ги имате тия неща в България, бе. И как разбират, че се слуги? Не знам, така каза. Тя ме пита, ще ми потвърдите ли адреса, който ми излиза? Слогия еди къде си, еди къде си. Аз звъни на 112 за пиян шофьор, където ще отиде майка с дете. Къде сте, да, по коя улица кара? Следвайте го малко, ма не нарушавайте закона. Викам, той кара с 140 в града, кара да го следвам. Значи колко сме изпринтирали, бе? Чакай малко го сметнаме. Манга ли? Над 1000 листа си чат. Чак 500 листа? 1500 листа съм налепил. Как да ви го обясна? 1500 листа хартия. А4. С гуфито естествено, не само аз. Лепил за 5, да. Давай, с 10 минути ги лепим, брат, няма проблем. Само 4 дена ми отне. 5. Имах чуш, че братле лепа повече и повече и повече остава. Виж смисъл. Те тия стени са по 5 метра, вие какво си мислите? Това е за гуфито. Нелата песен. Специално за гуфито, да. Гуфи, така и така си тук. Ти ли мисли зелената запалка, не? Чат, да пусна външната камера. Гледай са. Големите игри. Какво прави това в къщата, бе? Кое, бе? Големите игри. Кое е вкъщи? Само се направи. Кучето, бе? Абе, кучето е в двора, бе. Откъде е влезло? Ние сме. Задкинът има тук. Ние го запълнихме. Айде да го подгониме на стрим и да видим къде ще избяга да избяга. Силватона почва. Не се виждаш на камера. Как чупа стола? Добре. Не го чупиш, това си единствено стола, да може да Не видяме на хода. Къде са ми ключовете? Чак. Големите и къде са? Виж. Ти го мемата. Нека не се виждаш! Чак там става нека да обръщи ръчи. Опа! То не ти, бе!
като на YouTube видео. Главните роли. Денис Амсюхюзатюзю. Secondary роля. Хаши Хаlimina Псютхадзу. Роля стример. Даниел Абдуалах Лахун. Ей, знаеш как ми името на френски? Жило пъле. Ей, още нещо искам да ви кажа на всички 700 човека, които са в момента. Преди да умра тотално, бяхте много повече, но няма значение. Всички много ви обичам, много ви уважавам, благодаря много, че сте тук. Жестът е уникален наистина. Тия всичките, които ще оставите стрима, фул гангстери, много ви обичам и много се извинявам, но наистина много дни подред не спахме и сме изтрещели тотално и наистина съм много уморен. Направо си е бал майката, съжалявам. Исках да креща и да викам цяла вечер, но издържах само първите 3 часа. Днеска се наспиваме и утре много ги къртиме, братле. Какво става отвънка, бе, бе? Аз ще държа това, моля ви, кажете ми кой е съдно. Гледай, питасо, бе, чата. Интересна емблема. Виждате ли го само да утре в YouTube? Кое? Зенката и компания сглавят. Нещо. Единият държи, другия слага, не може да се оправят половин час, вижте ги. Погледнете насам, затворените двамата обръснати втори номер. Съкън. Гледай сега как ще фърли. Ама на една страна. Завиват бол. Ей, че изсвети. Я дай газ на колелото, дай газ на колелото. Дай тасо. Дай означава дай, бе. Я погледни към камерата и кажи пак. Оуе. Не, трябва да сни го още малко. Може и да влезе. А пробвахте ли да завъртите гайките, които са вътре в колелето? Само, че е нещо. Тази не нужна. Просто ви не може да завъртите гайките. Или? Пак ти вече се научи камерата да въртиш. И поне едно нещо да правя. Опа! Ти е майка. Еми, личи си кой е израснал на улицата. Дай дупките от тука. Натиски са. Давай мъжка сила. Да не си жена. Айде ти го да влезе. Не знам как се чупи при тебе. Цялата ти работа такава. Давай, чупи го още. Ти го майка. При мен е здраво. Какво имаш в ръцете? Всичко точно. Каква цигара? Верно, че ми плащате много пари да се тук да ви правят продукция, ама не мога повече. Каква продукция, момче? Ти скрипт. Аз за 2 минути повече шоу от тебе правя колкото за това. Това, че те скрипт. Пак тараш хората за цигари. Това е още колко часа има да се сглобяват. Еми това е доста високо. Абе това наистина къде влиза? В 5 ли? Да. Е най-вероятно да е отвътре болче. И как ни страни с приближда. Чакай, ще го струшиш, бе! Е бавно майката. Брат, служете го тук на обратно, бе. Еми как бе, брат? Ма нали трябва да му свалим това, как ще го свалиш? Какво ще удигаш го свалиш, бе? Много ме направиш, човек, не мога с тебе. Все едно говоря с... Не знам ти колко вече си занимавал. Какво правиш? Добре. Пусти, че ма дразниш. Да. Защо го сваляш, като го гладаме и сега ще търкат? Нищо няма да гладаме, релакс. Ставаш гъти така. Да, но това му бъде ще се... И заспива. Щял да се търка. Не бе, какво бъде ще е фолиото? Ми как ще сложиш болчето, като има фолио, бе? Как ще сложиш болчето? Откъде ще влезе? През фолиото с болчето ли ще влезеш? Чакай, че това е много просто. Кума дразниш? Опа, големите работи, чат тук, знаете ли колко... Пържоли ще се слона. Момчета ми върших с харата. Айде. Мисля, че... Айде, чат. Имам бърбекет. Ама, хачи, що бадната белата? Сега на една страна, човек. Айде, брат, какво се опре? Хайде. Хайде, че остане утре. Айде, брат, Ами да. благодаря пак за подаръка. 4 часа, няма проблем. Смяхме се, обаче трябва да се наспим един път най-накрая. Вече поне ще можеш горе-долу спокойно да се наспиш. Макар че аз ще мина сутринта рано и ще открадна барбекюто. Ще дойдеш,
Нека вечер, чат, мат... Аз те всички тръгнаха от различни двора в уста. Брат, няма живея вкъщи повече. Ясно. Имаш 16 хода, брат. Откраднахме всички запалки. Днеска стигнахме 1100-200 човека, 1200 нещо човека. Изобщо не съм си представил, че ще се случи такова нещо. Надявам се да се забавлявали чат, тия, които сте будни. Евола на истинските, евола на будните. Така че чат много се постарахме и се надявам да ви харесва. Сега като почнат да идват всеки ден, то няма да е всеки ден, те са през някакво време, разбира се, но идват, ще има различни гости и така нататък. Това означава, че всеки ден ще гледате различни хора, ще е готино много. Тук хората са много различни, между другото. Не знам, някакво бате се едно. Тук си живеят, братле. Просто си живеят, разбираш. Никой не бърза за никъде, никой не е такова. По цел ден си по дворове, по някакви такива. И те много се зарадваха, братле, че някой най-накрая е седнал да прави къщата, защото вече, в смисъл, беше много обрасло, братле. В смисъл, тук до мен има хубава къща, отдясно имам хубава къща. Моите изведнъж обрасла, братле, до неузнаваемост, разбираш. Имам кило, още съм много такъв, брат, разбираш ли? Успях, брат, много се таковам, човек. Това може ви звучи смешно, ама пичове, не бях изпускал ден стрим от началото на годината. И сега изведнъж първите дни идвах на къщата, малко по малко работехме, прибирах се да стримвам и по едно време осъзнах, че няма да стане. И зафърлих всичко, брат, спрях да стримвам, паднахме от 3000 и нещо съба, братле. Което е инсейн. Зафърлих всичко 20 дена, брато. Това не са за 6 години, в които стримвам, аз никога не съм почивал повече от 3 дни, камо ли 20. И то не съм почивал, просто не съм стримвал, имам пред. И сега днеска пуснах стрим и съм извъж, бате, успях, копале. Зад мен имам стени, таван, пот, мебели купихме, кухня, хладилници, глупости, всичко, братле, и така нататък, и така нататък. И съм някакъв такъв, майка му да е ба. И съм се надъхал. Много ми се спи, много съм смазан, много искам да спа, обаче не ми се спира, брат. Седим и сега си правим лафи-тафи, братле, уникално. Искам да ти кажа нещо много важно. Чат, на всички ще ви кажа нещо много важно. Не знам дали забелязвате, обаче не чакам някой да ми минава моите тафанарщини, които правя, нито казвам, че съм повече стример от някой, защото съм направил еди какво си. Не знам дали забелязвате, но аз винаги се боря с себе си, брат. В смисъл, аз винаги гона себе си и това е много здравословно за мен, брата. Миналия път успях 30, надъхах се сам, братле, и искам да ги мина. Първия събатон беше 4 дни, братле, и умирах на камерата. И се изнервих на себе си, че издържах толкова малко и направих 31 дена, брата. Сега ме ята, че го капнах и сега го правя без да е капната, разбирате? В смисъл, да гониш себе си всеки път е може би най-здравословният начин да се издираш повече и повече и повече. И не се сравняваш с някой друг, братле, кой знае какво гони, защото успееш ли да минеш това, което си поставил именно срещу себе си, примерно, ти винаги си доволен, брат. Независимо дали някой е направил нещо повече или по-малко, дали ти си повече направил от него или ти по-малко съответно, няма никакво значение, защото всеки път си направил повече от това, което си направил предния път. Това е много здравословен начин на мислене според мен, поне. Чат, уникален старт на сабатона. Отивам да опъвам краката. Ще поспа, днес имам нужда от наспиване. Благодаря ви от сърце, че ме подкрепяхте толкова много. Благодаря ви от сърце, че подкрепата не спря дори и сега. Желая ви лека вечер. Първи ден от сабатона. Плитът. Лягайте да почивате и се подготвите за утре, защото утре ще съм пълен с енергия, ще съм наспан, ще съм отпочинал. Ще гърмиме много лошо. Благодаря ви на всички от сърце. Айде! Spaceship facelift Panamera Flow. Spaceship facelift Panamera Flow. Panamera Flow.